Здравейте и добре дошли в поредният епизод на Clash of Clans Proactive. Както виждате, вече съм доста висок левел и добре съм се развил. Съжалявам за огромното време, което не съм снимал, просто не ми остана някакво време на училище и така. Сега завършихме и цялото лято би трябвало да снимам. 72 левел съм. В Proactive 2 съм, защото се преместих. Тук мога да помагам. И по-нататък ще се преместя в Proactive. Тук някакъв... Не го знам какъв иска да влезе. Да го приемем най-вероятно. Сега чакам армията ми да се зареди и да фармя. Ще покажем последния товар, който беше много лесен, мега лесен просто. Първият от тях беше Тонхал 10, огромен рашър и очевидно 3 звезди. Матих го е такова с гол лави. Доста си е лесен. Аз поне минимум 2 звезди ще да му взема. Без да се замисля. Това, че още трябваше макс звезди да ги взема, но нищо, важно е, че го победихме. Днеска мисля да кача на още един клип на една игра, ще видите каква е. Това е забързано. Тук гигантската бомба, някаката прицака изовата. Мисля само 3 атаки да покажа този лар. Ето аз този съм го атакувал. Просто великолепно лесен беше. Ето гледайте. Всичко пуснах на едно място, няма смисъл. Ще да се замислим. Да, много се легае като атакувах този. Даже не знам защо използвах полшанки. След един ден и 10 часа ще ми стане голема на второ ниво. След това пускам пеката на трето. И така, общо взето. Доста лесна атака. Да покажем на втори. Както виждате, Матев е разбил първи на 3 звезди. Втори на 2 звезди 59%. Не знам как се е получило това, но се е прецакал. Пък Кр7 трети, който го е разбил на 90%. Аз също го атакувах, но ще покажа моята атака. Направо се скъсах от тях. Да я намеря. Да, ето. Гледайте. Само една единствена почна, където тя за кръв. Иначе и този го взех на 3 звезди. Без проблем. Виждате, тук са ми дали Валкер е 5 ниво. Да.
Тук ми трябваше само една почника за бързина да я пусна ето и тук. И е тук за една за кръв. Ще я да го взема на 3 зизи, без проблем. Случва се да се правят грешки. Сега ще покажа на Матев атаката. Че не мога да я намеря. Не мога да я намеря. Вот. 15. Първият атакува 15 го я взема 3 звезди. Пълен слабак. Искам да я видя тази атака. То с дракон. Както и 3 звезди. Съжалявам, че не мога да покажа втората атака. На Матев. Добре пак. Да, ето я. Намериха. Всичко точно, нали? Както си по принцип. Той го атакувате тук. Почнах всичко си има. Какво му се е прецакало, не знам. Направи грешка, че пусна Рейдж спел. Трябваше да пусна Хел спел, тук Рейдж спел и тук някъде Хел спел. Той много се прецака. Не случва се такива грешки. Ще че сме дебили. Сега ще направя една атака от мултиплеера. И мисля това да бъде за този клип. Не е много дълъг. Ще се върна като намеря човек. Здравейте отново и ето го, който ще атакувам. Както виждате, няма го атакувам закупи. Само искам да взема парите, защото с картите съм фул. Много жалко, че съм фул с картите. Тук не иска да го използвам, но се наложи.
Една звезда взех. Защо не да му стигне до дърка, не знам. Една звезда. Тем не играх за Ексър, но пак му взех. Както виждате, доста стабилно се фарми. Тук без исках бях пуснал на почанка. Доста стабилно. И тази база, която си я направих, е доста ефективна. На мен поне ми върши добра работа. Рядко ме вземат на 2 звезди, даже не съм вземали нито един път. Тази на 3 май. Да, тук. Значи, освен тази, друга на 3 няма. И победи. И тук последната атака днеска, като съм атакували. Това е. Надявам се клипът да ви е харесал, ако е така. Харесайте, дайте палец нагоре и очаквайте нови клипове. Абонирайте се за моят YouTube канал и до скоро.